И здравейте хора, аз съм Дан като партнер на Fender. С мен е DJ Penis. Здравей. Да, днес ще си купувам Endergot Plus, може би. Направо. Аз вече съм Endergot Plus. Да, ето имам 185 депа. Да го купувам ли? Ето. Конфирма. И да, ето. Честито, Данче. Взех си Endergot Plus. Сега ще има подарък от DJ Penis. Да, днеска ми е рожден ден и затова си му купих днеска. Чакай да отида до холма да взема подарък. Пулки, лек. Хит. Endergot Plus. Endergot Plus. Legend, Donator Plus, Donator. Чакай малко, Данче. Идвам. Така. И аз ще се ударя. Идвам, Данче. Нали стоиш там? Да, е. Къде си? Горе, ето ма. Хвърлям ти ги. Чакай. Вие го. Мане са, бе. Това на Warp. Ето го виждате го DJ Penis колко е добродушен. Да, бе. Малко подаръчета, бе. Охо, 10 лекчета. Да. Вижте го колко е добродушен, хора. Как да не се абонирате за него? Аз нямам канал, бе. Сета е. Ще ми харесате моят клип. Къде си го става са тези неща? Кой ми пише? В смисъл, аз имам един стаклик. Аз ще имам 10. Той ти 10 екса нищо за мене. И да, това беше клипа. Фиксирай. Да ти напиша ли нещо? Кажи едно чао. Чао, Данче. Следващия клип може да изпитаме малко.